Здравей, Пупи. Как се казваш ти? Ти как се казваш? Кажи как се казваш? Забрави ли? Преслава Иванова. Преслава Иванова. А на колко годинки си? 3. Покажи с пръстчета. Това са много пръстчета. Я кажи сега ти какво лапа от девичи, е гадно на езика. Ракия. Ракия си лапала? Да. Не е ли парфюмчето? Парфюмче. Парфюмчето ли лапа? Не. Микро лапа. Дед правих съкровище. Правила си съкровище? Да. И? Издъпах стената. Така. После реката. После стената, по реката. После пътя. После реката. После минах под кожото. Айде да кажеш стихчето за мама. Мама, щом се замърдаче тебе, да ме много се мъчи с това. Браво, браво. И какво друго ще ми кажеш сега? Минах под стола, минах под моста, минах по другия мост, другия пътик, другия пътеката и сега реката и към финиша. Браво, към финиша. И я кажи за Рачо. Рачо реже риба. Рачо реже риба. Рага, рага, рага. Рага, рага, рага. Ти какво гледаш за Спонж Боб квадратни гащи? Да. Пепе, Да. няма видео. И сега след малко ще видиш. Какво искаш друго да кажеш? Но видиш снимката. Искам да мрънкаш. Няма. Ще се тръщеш ли? Не. Кой ще правиш? Ще ме снимаш.